Следващите две теми са ми допълнителни дейности, които мисля да оставя по-назад. Ако остане време, защото имам ограничение до 2 часа. Така, отделно голяма част от вас, доколкото разбрах, трябва да отидете на работа след малко. Затова прескачам и отивам директно на темата, която е за специалистите, психолог, логопед и ресурса. Но преди това ще ви покажа едни справки. Извинявайте. Така, справки, които са удостоверения. Аз удостоверението ви го показах как се генерира, само ще ви покажа едни справки, които са отгоре. Така, ето тук отгоре имаме секция справки. Когато натиснем на бутончето справки, тук всъщност ни се генерират няколко опции за справки, които са за присъствието и отсъствието. Тази информация е важна за директора, за изхранването и най-вероятно за колежката от общината. Справка с неизвинени отсъствия. При нас системата, това е нещо, което директорите ги касае, показвам ви, влизам в НИИСПО, това ми е тестова среда. Миналата учебна година, как подавахте, всъщност, първо ще задам другия въпрос. Случвало ли се във вашата детска градина да имате през даден месец неизвинени отсъствия? Да. Как подавахте справката там до 4-то число в НИИСПО? Белязваме. Ръчно. Добре. Показвам ви само за да сте наясно към модула. Отиваме в НИИСПО, отиваме деца и ученици. Ще възникне грешка. Отивам директно на секция отсъствия. Отивам на секция подаване на данни за отсъствия. И тук аз използвам секцията импорт на данни. При нас в електронния дневник, в случай, че имате неизвинени отсъствия, избирате си месеца, да, например септември, то сега ще ми даде грешка. Натискам импорт и директно отсъствията ми, децата, които имат неизвинени отсъствия, техната бройка се въвежда тук, автоматично, без нищо ръчно да правите. Само ги подписвате и това е. Сетих се за това нещо, поради факта, че гледам неизвинените отсъствия. В началото на учебната година тук се генерираше файл, който се качваше в НИИСПО, но тогава го направихме без файл. Няма смисъл. Така, дневна посещаемост. Дневната посещаемост е една справка, която на мен ми показва ден по ден в коя група колко деца има. Това е важно за системата, която е с кухни и складове, за да могат да се изчисляват оклади и така нататък. И отделно в случай, когато има декември-януари, примерно епидемии, от общината може да ви попитат колко деца имате в момента в градината. Това е най-лесният начин да добиете тази информация. Отдолу имаме бутон, че генерирай PDF дневна посещаемост, който като го извадите и ви вади списък. Сега този не е много пълен, защото не сме виждали нищо. Но за всяка една група ще ми пише колко дечица има, то ще ми събере обща бройка. И така за последните 5-6 дни, една седмица ще бъде видимо каква посещаемостта във вашата градина. Другия файл, другата справка ми е средномесечна посещаемост, тя е за общината. Техният достъп ще им позволява от всяка една градина да си изтеглят средномесечна посещаемост и по този начин да не ви ангажират вие да им изплащате. Надявам се да изпести това време. Слушам. Тази справка пише средна посещаемост примерно 25 деца, 2 отсъствия. Но процента е за отсъствието. Сега ще ви покажа какво е миналата година. Ще отида на някакъв нормален месец март. Генерирай. Така, имаме толкова учебни дни, толкова деца в групата, толкова присъствия, толкова отсъствия. Това е средната посещаемост и тук ми е процент, ама процента ми е за присъствие, защо за отсъствие? Не, това е присъствията, това е процента. Средно 9,86 присъствия имаме, което е 54,8%. Не може да е така. Защо? Имаме 18 деца в групата. Как не може да е така?
Това има ли калкулатори? Учебните дни съобразени ли са с ваканционните? Тук, реално погледнато, учебните дни са тези, които са отразени за съответния месец. Там, където е неучебен, съответно падат и са по-малко. В календара не се отразяват ваканции, там са официалните празници, а ваканционните? Вие си ги отбележите, че са неучебни. Ние си ги отбелязваме. Да? И имате възможност. Когато ви показвах в настройки неучебни дни и като отидем на добави, забележете, ето тук имате възможност да отбележите, че на тези дни може да водите присъствие и отсъствие. Те са неучебни, но градината е отворена за родителите, които имат желание децата им да посещават. Да. Не е добра идея, защото при нас системата, нарочно сме създали профили за всеки. Защото имаме, ето тук в администрация, не беше в администрация, точно така наречения дневник на промените, има викаме лог. Този лог записва кой, кога, къде, какво прави, за да имате възможност директорите в един момент на конфликт да попитате защо. Ако ползвате един профил, тогава това е ненужно и тогава няма знаете кой, какво и защо е направил. Така. Сега, показах ви справки.